Добре дошли в поредицата на Estella Art тук в YouTube, където ще качваме полезни обучителни видеа за всички онези, които искат да се научат да плетат и да усвоят изкуството на амигуруми. В това видео ще ви покажа как можете лесно да си изплетете тази амигуруми играчка лъвчето Лео. Макар да изглежда сложно, изплитането на лъвчето, а и на останалите играчки от нашите комплекти е просто повтаряне и комбиниране на няколко прости техники. Накрая се ражда изключително красив резултат, който носи удовлетворение и усещане за постижение. Но нека разопаковаме комплекта, за да видим какво съдържа той. Имаме прежда, кука, пълнеж, който ще използваме за играчката. Имаме и игла с тъпо ухо, маркер, както и бял и черен цвят, с които ще изплетем муцунката на нашето лъвче накрая. Но първоначално започваме с изплитането на първия крак. И както при повечето амигуруми формички, започваме по стандартния начин, като създаваме магически пръстен. Магическият пръстен представлява образуване на хикс с преждата около вашите два пръста. След това промушвате куката, с която изтегляте и усуквате нишката. С помощта на куката изтегляте горната част на нишката и отново издърпвате с куката през бримката. По този начин вече сме захванали пръстена, но това все още не е нашата първа бримка. Сега ще направим първата си бримка, като промушваме куката в средата на магическия пръстен, откъдето изтегляме нишка. Сега имаме две нишки на куката, които с изтегляне на нишката и сплитането й през двете бримки се получава първата бримка от магическия пръстен. По схема имаме да направим 6 такива бримки и това се случва като отново промушваме куката в средата, изтегляме нишката, премятаме си от преждата на куката и промучваме през двете бримки. Продължаваме, докато направим това 6 пъти и накрая преброяваме бримките, за да сме сигурни, че са 6. Тук поставям маркер и мога да затегна хубаво висящия конец, за да се образува вече нашия пръстен. Във втори кръг имам да повторя 3 пъти следното. Изплитане на един нисък пълнеж в следващата бримка и изплитане на нарастващ бот в следващата. Това става последния начин. Промушвам куката през първата бримка от магическия пръстен и от нея изтеглям нишка. Намятам от преждата върху куката и изплитам двете бримки заедно. Това е нашият нисък пълнеж. В следващата бримка трябва да направя нарастващ бот, който представлява изплитане на два ниски пълнежа в една и съща бримка. Когато съм готова, изплитам един нисък пълнеж в следващата бримка отново и след това нарастващ бот в следващата. Когато повторя това 3 пъти, в края на кръга ще имам 9 бримки и ще съм го завършила, отбелязвайки с маркер. В трети кръг следвам нови стъпки. Този път ще изплитам по един нисък пълнеж в следващите 2 бримки и тогава ще направя нарастващ бот в следващата бримка. Подобно на предишния кръг, просто сега ще изплитам 2 ниски пълнежа, за да може постепенно плетката да се разшири. В четвърти кръг ще обиколя просто плетката, без да се налага да увеличавам или да намалявам броя на бримките. Трябва да изплета по един нисък пълнеж във всяка една от тях и накрая да имам 12 бримки. Тук изтеглям преждата, отрязвам с ножицата и трябва да повторя същото нещо още веднъж, за да получа и втория крак. Единствената разлика е, че когато приключа с изплитането на втория крак, няма да отрежа конеца, а ще дойде момента за присъединяване на двата крака. И след като съм си изплела и втория крак, ето как ще направя това. На схемата е показано, че трябва да изплета веришка от 3 бримки. Това е може би най-лесната техника в амигуруми и се случва последния начин. Намятам от преждата на куката и изплитам през бримката. Намятам, изплитам. Намятам, изплитам и така имам 3 бримки. Сега взимам вече изплетения крак и промушвам куката през последната бримка, от която виси конецът. Мога да затегна добре, намятам от преждата и изплитам през двете бримки, за да присъединя двете плетки. Тук поставям и маркера, за да знам откъде съм започнала. След това предстои доста по-лесна част, в която трябва просто да направя по един нисък пълнеж във всяка от оставащите бримки около единия крак, да направя по един нисък пълнеж и във всяка от трите бримки, а след това да продължа с изплитането на ниски пълнежи във всяка една от следващите бримки и на другия крак. По този начин, докато стигна до маркера. Накрая трябва да имам 30 бримки.
А сега следва и най-лесната част, в която от 6 до 12 кръг, или иначе казано общо 7 кръга, просто ще плета ниски пълнежи във всяка една бримка, ще обикалям плетката и единственото, което трябва да не забравям да правя, е да сменям мястото на маркера за края на всеки ред. Повтарям това, докато стигна до 13 кръг, в който трябва да започна да плета по нова схема и да правя намаляващи бодове, с които плетката постепенно ще започне да се свива. Схемата, която следвам, е следната. Изплитам един нисък пълнеж във всяка една от следващите 3 бримки. След това правя намаляващия бод, който изглежда ето по този начин. Промушвам куката в следващата бримка и изтеглям нишка от преждата. Но тук не изплитам двете нишки както обичайно, а изтеглям още една нишка от следващата бримка. Сега на куката имам 3 нишки, които изплитам заедно. И това е намаляващ бод. Абсолютно същите стъпки трябва да повторя още 5 пъти, докато стигна до маркера. В 14 кръг просто ще обикалям плетката, отново без промени, като запазя броя на бримките, а именно 24. В 15 кръг изплитам по един нисък пълнеж в следващите 2 бримки и правя намаляващ бод. Това ще повторя отново 6 пъти, като накрая ще имам 18 бримки. Същите 18 бримки ще обиколя с по един нисък пълнеж и така ще завърша и 16 кръг. Тук е момента, в който трябва да започна да поставям от пълнежа в играчката. Като взимам от пухкавия пълнеж, поставям във вече оформеното тяло и с помощта на куката го поставям плътно навсякъде. Последния 17 кръг е просто редуване на един нисък пълнеж, намаляващ бод, нисък пълнеж, намаляващ бод и това цялото нещо повтарям 6 пъти, като накрая съм готова с тялото на лъвчето. Изтеглям преждата, като този път оставя малко по-дълъг конец, с който после ще пришия тялото към главата, която ще изплетем отделно след малко. Главата започваме да плетем по същия начин, по който започнахме и крачето. Тук отново стартираме с магически пръстен от 6 бримки. В следващия кръг трябва да удвоим броя на бримките на 12, като изплитаме по един нарастващ бод във всяка една бримка. В трети кръг ще следваме нова схема. Този път ще изплитаме един нисък пълнеж в следващата бримка и нарастващ бод в следващата. Ще повторим това 6 пъти и накрая ще имаме 18 бримки. Във всеки от следващите редове просто се водим по схемата, която постепенно цели да нарасне плетката. И във всеки следващ ред просто следваме нови стъпки, но просто повтаряме вече усвоени техники от преди малко. Магията на цялото плетене не е магия, а е просто правилно и стриктно следване на конкретни стъпки определен брой пъти. Затова и схемата е винаги пред мен, когато плета. Продължавам да следвам стриктно схемата, докато стигна до 9 кръг, от който започвам да плета без да броя, без да намалявам или да увеличавам бримките, а просто да обикалям плетката общо 6 пъти. Това е от онези моменти, в които мозъкът ти напълно релаксира и просто твориш. Но след това с настъпването на 15 кръг вече малко ще се наложи да впрегнем мозъка си, защото започваме да следим нови стъпки и този път ще правим намаляващи бодове, за да може да свием плетката и да се получи топка, която ще е главата на нашето лъвче. Започвам кръга, като изплитам по един нисък пълнеж във всяка една от следващите 6 бримки. След това правя намаляващ бод, какъвто сме правили и досега при смаляването на тялото. Когато повторя тази стъпка 6 пъти, накрая трябва да имам 42 бримки. В следващите редове правя същите неща, но просто следвам нови стъпки. Във всеки кръг стъпките са с различен брой ниски пълнежи и намаляващи бодове след тях. Повторение, броене и следване на схемата. В единия случай имам 5 последователни бримки с по един нисък пълнеж и намаляващ бод след това. В следващите кръгове са 4, 3, 2 последователни бримки с по един нисък пълнеж, след това намаляващ бод. Тук плетенето може би е малко по-трудно заради размера на плетката и заради пълнежа, който е вече вътре, но когато го направим 6 пъти, накрая ще имаме 12 бримки и ще сме готови да изтеглим нишката и да отрежем конеца. Тук той не е нужно да е прекалено дълъг, тъй като вече имаме конец, който ще използваме за шиене.
Накрая и тук добавям още малко от пълнежа, за да стане плътна и добре оформена главата, но не прекалявам, за да мога по-лесно да ушия след това двете части. Следвайки схемата, стигам до момента, в който трябва да изплета ръцете на лъвчето. И тук отново започвам с магически пръстен с 6 бримки по познатия ни и вече отработен начин. Ръцете на лъвчето са може би най-лесната за изплитане част и в следващите 7 кръга просто изплитам по един нисък пълнеж във всяка една бримка и обикалям предката. Тук, ако маркерът ви пречи, можете да го свалите, но накрая е важно кръговете да са 8 и ръчичките да са еднакви на дължина. Когато съм готова с първата ръка, издърпвам конец, отрязвам го с ножицата и я оставям на страна. А ето по този начин можете да прикриете висящия конец от вътрешната страна, като промушите куката, с нейна помощ изтеглите нишката и я придърпате от вътрешната страна. По същия начин изплитам и втората ръчичка от лъвчето. След това започвам с изплитането на първото ухо, като отново трябва да започна с магически пръстен, но този път ще е малко по-различен. Различен ще е броят на бримките, а именно 8, и този път няма да правим ниски пълнежи, а средно висок пълнеж, който се прави по този начин. Намятам от преждата на куката, преди да промуша куката в средата на магическия пръстен. И отново изтеглям нишка. Сега имам 3 нишки на куката. Намятам от преждата на куката и изплитам и 3 нишки заедно. Като това е нашата първа бримка от магическия пръстен. Когато повторя това нещо 8 пъти, съм готова с изплитането на ухото. Единственото, което трябва да направя накрая е да затегна конеца, да завържа двата висящи конеца заедно за по-сигурно и след това да повторя същата процедура, за да получа и второто ухо на нашето лъвче супер бързо и лесно. Гривата е онази част от лъвчето, която може би е малко по-предизвикателна, но не и толкова сложна. Тя започва с изплитането на 45 бримки в веришка. По същия начин, по който го направихме, когато изплитахме веришка, за да присъединим двата крака. Когато изплета достатъчно дълга веришка, промушвам куката в първата бримка оттам, откъдето започнах и изплитам присъединяващата бримка. Като целта е да получа кръг. След това трябва да направя по 2 високи пълнежа във всяка една от 45-те бримки. Ето и как ще стане това. Намятам от преждата на куката и я промушвам в следващата бримка, откъдето изтеглям още една нишка. Сега имам 3 нишки на куката. Правя наметка с преждата и изплитам само първите 2 бримки на куката. Отново правя наметка с преждата на куката и сега изплитам и останалите 2 бримки. Сега отново промушвам куката в същата бримка, в която направихме първия висок пълнеж. Отново намятам от преждата, промушвам в бримката, изтеглям трета нишка, изплитам първите 2 бримки, изплитам и вторите 2 бримки. Повтарям абсолютно същото нещо, докато стигна до края на плетката. Постепенно тя започва да придобива все по-къдрав и все по-хубав вид и да прилича на грива. Когато съм готова, изтеглям доста дълъг конец, който имайте предвид, че ще ни е нужен да изплетем всяка една бримка плътно около главата, така че го оставам малко по-дълъг. Сега стигнахме и до момента, в който ще изплетем муцунката на лъвчето. Тук започвам отново с магически пръстен, но този път той ще бъде с 8 бримки и това е единствената разлика. Във втория кръг ще увеличим двойно броят на бримките на 16, а в трети кръг просто ще обиколя плетката. Всичко се случва по вече отработен и познат начин, подобен на всички останали форми, които изплетохме до момента. Когато съм готова, взимам черния цвят и го разделям на 2 части, като целта е да не е твърде тъмен и дебел, когато го пришивам. Промушвам иглата от задната част на играчката и изтеглям, но не до края, за да може конецът да не излезе. Изкарвам иглата там, където ще е крайната точка на носа и започвам да шия от края към средата в следващите бримки, докато стигна до еднакво отстояние, за да е съразмерно нослето. Сега накрая прекарвам иглата по 2 пъти и от горната позиция, за да изравня носа и да придобие по-завършен вид.
От задната част пришивам конеца поне 2 пъти за по-сигурно и го отрязвам. Това и муцунката на лъвчето е готова. Единствената част, която ни остана да изплетем, е опашката на лъвчето, като тя започва с изплитане на веришка от 10 бримки. Вече сме отработили тази техника, затова няма да я обясняваме отново, а просто ще си изплетем 10 бримки и когато сме готови, може да оставим опашката така. Но ако искаме да стане малко по-ефектна и интересна, може да направим следното нещо. Връщаме се обратно, промушваме куката в първата бримка, изтегляме нишка и заедно изплитаме двете бримки. Когато повторим това 10 пъти, накрая ще имаме малко по-забележима и малко по-плътна опашка. С изплитането и на опашката сме напълно готови с всички части и единственото, което трябва да направим, е да ги пришием. Като накрая ще сложим очи и вежди и нашето лъвче ще е съвсем готово. За пришиването на тялото и главата използвам конеца, който виси от главата и го промушвам през иглата. След това с иглата пришивам към тялото и започвам постепенно да правя шевове през всяка една бримка поведнъж. Заради вече запълнените форми с пълнеж, шиенето може да е малко по-трудно, затова промушвам първо иглата през главата, след това през тялото и тогава пристягам. Накрая свободния конец скривам, като пришия в произволна част от играчката и повторя това няколко пъти, докато конецът почти се скрие. Стърчащият му край отрязвам с ножица и съм готова. По същия начин процедирам и когато започна да пришивам муцунката на лъвчето, която позиционирам в средата на главата. Започвам да шия, като я обикалям цялата и по същия начин промушвам иглата в произволна част от играчката най-накрая и изрязвам излишния конец с ножицата. Следва пришиване и на гривата, която поставям около главата и я държа стабилно, за да може да не сменя позицията си и отново започвам да обикалям навсякъде с шевове, докато стигна в началото и изрежа отново конеца. За пришиването на опашката отново поглеждам в схемата, в която е посочено да я позиционирам между 8 и 9 ред. По абсолютно същия начин пришивам и ръцете на лъвчето и ушите, като за ушите също използвам схемата, за да мога да ги поставя на абсолютно еднакво отстояние едно от друго. Най-накрая, за да вдъхна живот на нашето лъвче, трябва да ушия веждите и очите. Отново се водя по схема и тук е посочено, че на 12 кръг трябва да изведа иглата и да започна да шия около една и съща бримка няколко пъти, докато получа желаната плътност на цвета и форма. Когато съм готова, промушвам иглата на отстояние 8 бримки между двете очи, за да мога да изшия и второто око по абсолютно същия начин. Когато съм готова, пристъпвам към веждите, като изкарвам иглата на позиция в 9 кръг, правя шев около една бримка и когато получа желания цвят, след това извеждам иглата над другото око и там отново ще направя по 2 шева около една и съща бримка и получа и втората вежда. С това нашето амигуруми лъвче е готово. И само с повтарянето на няколко прости техники, броене на бримки и просто стриктно следване на схемата, накрая получаваме един разкошен резултат. И ако искате да видите как да си изплетете и други амигуруми герои, не забравяйте да се абонирате за канала. А ако си търсите ново вдъхновение за плетене, можете да го откриете в нашия сайт estela.bg в секция Амигуруми.